тази хубава, спокойна сутрин на 24 юли се намираме пред портата на Ханче Боаза на 7 км от Елена в посока Велико Търново. С Мими решихме да прекараме последния ден от отпуската в това кътно местенце и оставаме за сега много доволни. Комплексът разполага сигурно с 8 къщурки от такъв тип. Ей, сега ще ви покажа и нашата, където спахме. Това е нашата на първия етаж. Има и втори етаж. Изключително тихо и спокойно местенце. Освен частта, която сега снимам, която е от къщурките, има и заведение с басейн до него, който още от ранни зори, към 9 часа вече водата беше топла, още от ранни зори позволява човек да се топне и да поплува.